Здравейте, ще ви представя малата спартатната совалка. Това е втората совалка, която се използва за пренасене на водород от цитозола към митохондриите. Водородът, както и при глицерофосфатната совалка, е този, който се получава под формата на NADH в цитозола по време на една от реакциите на гликолиза. В случая клетката използва оксалацетата, това е едно съединение, което се превръща в малат. И това става с ензима малат дехидрогеназа, при което NADH се превръща в натокислен. Това е цитозолната изоформа на ензима малат дехидрогеназа. След което това е външната митохондриална мембрана. Това е вътрешната митохондриална мембрана. Малатът, който има транспортьор, преминава през вътрешната митохондриална мембрана, вътре в митохондрия. Малат. Сега, вътре в митохондрия, се извършва обратната реакция, при което малатът се дехидрогенира отново до оксалацетат, със същият ензим, само че вече митохондриална изоформа, като кофакторът на малат дехидрогеназата е отново NAD, който се превръща в NADH. Така водородът от цитозола вече е пренесен в митохондриите. Тоест, целта е извършена, остава оксалацетата да бъде възстановен. Това става като оксалацетата се превръща в аспартат първо, като аспартатът, това става с помощта на ензима АСАД, като се използва процес наречен трансаминиране, т.е. необходимо е участието на глутамат, който се превръща в алфа-кетоглутарат, след което аспартатът се връща в цитозола, също с преносител, който си го има на вътрешната митохондриална мембрана. И с обратната реакция, със същият ензим АСАД, но цитозолна изоформа, се превръща в оксалацетат. Отново се използва двойката алфа-кетоглутарат, глутамат, чрез трансаминиране. Така оксалацетатът е възстановен, а дейността е извършена, т.е. водородът е пренесен. Каква е съдбата от тук нататък на този водород? Съдбата е водорода да бъде закаран в дихателната верига, по-точно в първи комплекс на дихателната верига, където той влиза и от него ще се получат 3 молекули АТФ. Това е енергетичната равносметка на малатната совалка. Представих ви малата спартатната совалка за пренос на водород.